Кое е паднало? Нещо паднало ли? И за Елян ли говориш? Тя беше паднала, да. Еми аз по-скоро трябва, ако тръгне да пада яко. Малко да изчакаме, не знам. Ами, мисля, че е доста разстоянието. Ами, на мен ми беше по-лесно от тук. По-добре, не знам. Ако разчиташ на въжето... Пробвай, кое е достатъчно бек сега. Давай. Но ако се чувстваш несигурно, карай към въжето. Добре. Здравейте хора, слизаме по Млечния чал. Снимам, и аз снимам. С камера? Имам камера, не трябва. Здравейте хора, слизаме по Млечния чал. Не бях снимал. Чакай да се преплетам. Това е яката група, нали? Да. Която е? БГ Балкани. Посилно, бе! БГ Балкани. БГ Балкани! Още 40 минути слизане. Да, и сме в гората. И сме в гората. Това е маршрут за смелчаци. Само. Само за посветени. Млечния чал. Снимам. Сега тук аз мога и така да мина. А вие както ви... На теб както ти е по... Чекай. Къде да снимам? Оп, чакай, ти като спираш рязко и много неприятно. Има тук как е ответно. Да бе, да, ами то да не ми се закрива камерата. Я виж, в момента камерата открита ли е? Качулката ми. О, сега е закрита. Еми той ти кам. Я ме, те да знам, аз не мога да видя какво. Добре, давай надолу, Я виж сега, погледни, тук сме на завет. Наместиме тъй, че да е зад. Камерата тя може да се накланя. Тук е по-трудно, има камъни. Да. Давайте сега, тук ще направим дистанция. Давай сега, Тино. Тук тъй има камъни. Чакай, че аз не съм стабилен. Дай, това е вариант.
Ей, тъскачулка, мамицата е. Камерата? Ами да бе. Оф. Да виждаш камерата да не е закрита. Добре. Добре, аз следя. Защото сега се върти повече. Тука. Оле, тук е напечено. Не знам, тук трябва да я хванем. Аз на камъка с котките не съм стабилен. По-съм стабилен на сняг. Да. Давай сега, тук е дистанция. Поне ако падам ще се. Да. Аз съм стабилен. Добре. Давай. Аз мога да фана. О, не, тук не. Кай тежестта назад. Може би погъс е по-умно да следиш. Не е ли погъс? Добре. Няма гледай да не си припиташ краката. Само. Сега не знам аз да ти подам ръка, дали има смисъл да ти подам ръка. Чучи, иди напред. Тук е лесно вече.
сега. Малко. Оттам мъгла е тупа, не разваля гледката. Чакай. Тук каманат. Не мога да видя отчаяно ли гледаш или оплашено, изморено. Въжето ми е добре. Какво? Въжето ми е добре, не съм изморена и имам шоколад в устата. Какво имаш? Шоколад? Шоколад, да. А, добре. Пили. Добре. Там да има въже. Какво да има? Въже. Има. Добре. Нарочно минах тук. Оттатък го пропуснах, защото нямаше първо следи. После не знам ти как щеш да слизаш там. Да, и аз много се Как щяхме да те смъкваме, идея нямам. Качването е по-лесно, ама слизането... Като има въже, ми е по-сигурно някакво. Да бе, е много ясно. Те затова са направили тук и въже. Ние по същия път ли сега минаваме също? Не, Не виждаш ли? Не може да... Не усети ли разликата? нещо не е вред, нали? Откъде минавам? А всъщност откъде минаваме? По млечния чал. Разбира. Да не се повтаряме. Добре, да. Я изкарай, тук има водичка. Страничния. Да. Тук или ще се излекувам от хемата, или ще пана по-голям. Нали? Клин избива. Там е ясно вече. Тук мога да натиснете това шишо, въпреки че то трябва да е окей. Снима, да, щом приключиш. Обещаваш, че ми го пратиш. Да, ако искаш, даже може и да го монтираш нещо. Да. Ще изрежа където не е станало. Може и качулката ми да се вижда някъде. Да. Тя Виждам си- млечния чал. Първо него ми прати, защото много държа. Защото тя трябва, може би ми се стяга качулката по някакъв начин. То да, в тая буря няма как да снимам. Да, не ди. Пръстите ти Един път снимах, щях да падна, няма. Пръстите ще станат на нищо и телефонът ти не го знам, ако не е устойчив. И не искам да си рискувам като цял живот. Какво ми показва телефона и пръстите ми, като може да падне в умра, ако снимам. Не знам как се снима.
Не знам колко е. Сега не знам да ти подам ръка, как е по-добре. Добре. О, туката страна минах. Оле, леле, тук не е добре работата. На мен тук ми е по-удобно, но аз съм стабилен. Ох. Тук има камък. Искам да съм на камък. Отиди напред. Отиди напред. Да, не дей седи така, защото много се сближаваме. Тук вече вятъра трябва да спре. Защото се откъсне за камъни. Аха. Като минем от друга страна. Да, така е. Изобщо няма сняг. Ето тук трябва сняг да има. Така 2 ли? метра по-малко сняг има отколко трябва. Ох!
Имало ли е достатъчно сняг? Моля? Имало ли е достатъчно Преди сняг? години, да. Януари. Преди години. Януари нямаше. Тая година не е. Да. Спира на щеките стабилно Иляна и настрани точно така. Точно супер. Браво. Ох. Тъй. Няма смисъл, нали съм с камера. Тя камерата снима. Предполагам. Не знам какво снима, ама... Във всеки случай, че ако Да. нещо ти е блокирала камерата... Ами тя може да е блокирала, може и главата ми да не е правилно. Защото гледам, никой не снима понякога. Да. Ами аз снимам обаче отзад. Ти щом снимаш, това е добре. Значи ти малко ще ги празнеш. Ако не снимам отпред към посока нас, ще е добре. Добре, ще ги празнеш. Назад да снимате, ли? Да. Аз се завъртам дрием на време, Не знам как да ми гледа главата. Не. Ние за това сме се бавим, защото тя си ги махна. То без котки не е ли много трудно? Пазя ме. Трудно, не трудно. Тя после ще се хвали. Че го е слизала без котки във виелица. Снимаш ли? Айде, Ботев! Юху! На Ботев! И аз той там, аз пък от тук да те снимам. Къде отиваме? На сланината! На сланината отиваме, така викай. На фестивала на сланината. Да се върнеш там. Чакай, да ме снимаш ли? Дай да... Чакай да си открия и лицето малко, че съм като смъвт. Мене фащаш ли ма? Чай, сега ще ви хвана. Тя иди да хвана. Ти правиш клипче. Така вече е по-малко. Аз като го гледах в видеото изгледам като ответна скала. Защо? Ответна скала. Знаеш ли защо? Що? Защото снимат с така широкоъгълна оптика. И примерно то, ако е такова нещо, го прави такова. Разбираш, понеже хваща голям ъгъл и голяма измама. Той с такава GoPro камера снима, как него така. Не знам моята, каква е, за пръв път снимам с тази камера. Моята така ще го изкриви да стане. Ще видим. Ма то пак ние слизаме, не се качваме. Нагоре може да изглежда. Аз за нагоре говоря, че изглеждаш ответно. Той има още няколко типа екшън камери, не са само GoPro. Ама GoPro май са се наложили. Да, нагоре си изглежда по-странно. Виж? Аха. Ево, я снимай, бе. Чакай. Гледате ли? Чакай се. Надясно. Ади бе ръкавица. Ох. Тъй. Свърши. Млечния чал, че малко остана. Още малко. Кое е млечният чай? Моля? Чакай, тук е опасно. Тя надава долу малко. Тук не знам. Сега не знам дали не е пък по-добре от тази страна и да минеш ли.
Ей, чакайте малко. Сам по-добре така. Да, браво. Браво, а така. Направи го драматично. Ами може би от тук или откъде ти е по-удобно? Нищо не виждам. Не виждаш нищо ли? Аз затова ги махнах у моите очила. Мислех са слънчеви, ама ги разкарах. О, там това. На мен тук ми е по-лесно, ама за теб не знам. Чакай, аз да сляза първо. Охо. Аз съм много стабилен. Направете стъпалца. Тук е лесно. Кой това е? Финала, а? Какво стана? Тук и аз трябва да снимам. Да, като боболет си вървят. Тук ако беше хубаво времето за бинокъла, сигурно е идеално, ама. Тук ако бях преди 2 години, щях да плача нон-стоп. Да, ще плачеш нон-стоп. Аз на началото на Вихрен плачех, дето изобщо не е толкова стръмно. Това е много добро. В момента много са кефи, ама... Дано да се Мале, каква красота. Дано да се заснима всичко. Само гледай... Тук те извадиш телефона за всеки случай. Чакай да снимам. Тук хората какви са дребни. Ихи. Не се доближавай. Спокойно бе, аз съм много... Направо нямам мърдане. Не се прави, защото такива, които се правят, те парат. Кажи му. Кажи ми. Баща ми ти ми е казал. Добре. Който не може да плува, не умира. Който плува, умира. Точно. Точно така. Защото и не прави рискове. Ето сега тук ще го хванем къс слизане. Хижата. А тя плевен се вижда. Вижда се. Да. Не знам какво си. Аз си виждам колата, да ти кажа. Наистина ли? Шигувам се. Айде, дойде пак мъглата. За малко. Ето е знак да тръгва. Обаче по нашия път никой няма, а дето се качихме по кабела е там. Оттам ли сме минали? Никой трябваше там. Он е ръб, да. Трябваше там да Той не е слизаме. толкова известен за това. Той не е безопасен. Те зато или като питам, не знаят откъде сме се качили. Някои хора питам, вие скачихте, викам от Веца. Там. Кабела, кажи му. Да, сето ти казват по кабела. Да, имаш кабел. Имаш кабел. Айде, следващия който. Минавате тук, въпреки че е 100 пъти по-трудно. По-безопасно е. Върт мъжето. Иляна, Да? ако искаш, карай по въжето. Слушам. Тръшай се и стъпвай по камъните, защото Добре. И внимавай, че са залезли. Аз нямам минал там. Не мога върху камъниците с котки. Чакай, аз тук ще стана. Чакай. Идвам!
Идвам, спокойно. Ай, ти си човек. Аз съм стабилен, тъйче. Щом аз съм стабилен? Справи ли се? Да! Браво! Давай. Видя ли, излезвам с тебе. Остана, хайде, малко остана. Хайде хора, ти. Начинало сме. Хайде. Да направим. Някой идва зад нас ли? Да. Еми таман. Не изпреварвай, аз нарочно оставам дистанция. Няма да се отстъпвам пътя. Не, да има разстояние, затова се бавя. Тръгнах да падам и да въргалям. Айде, давай. Няма страшно, не? Се притесняй. Ох! Както слезеш, ще. Как ти най-удобно те слез? Тук как си събил, нали си? Аз тук има камък, трябва да го заобиколя този камък. Да бе, да бе. Аз не съм стабилен по камък. Ама няма къде да се стане, ако стане нещо. Чакай, да се разредим малко. Айде, готова си вече, няма. Готова си, готова си. Дай, подупе. Така. Видя ли? По-е лесно. Чакай, спокойно. Ой. Малко, може да се каже, че малко останало. Много захлъпкам, не ме. Края сме вече, хайде. Само измара страшно много. Чай сега аз тук да мина камъка. Ох! Тъй, сега тук ще имаш малко премеждия. Не, Няма и да се таковаш, ще спреш при мене. Ама аз трябва, аз съм стабилен, тъй че ще бих шиповите. готово. Добре. Опа!
аз съм тук да се хлъз нещо да спрем. Да, и тъй ста. Ага. Виждаш ли ония стъпка е там? А, да минем тъй? Да. Ама тя на нея май по-удобно по въжето. Ти как се чувстваш? По въжето или те да минем? Еми добре, минаваме. Хубаво. Минаваме. Ох! Идва след тебе. Добре. Питам, Чакай само аз да го прескоча и въже, че ми е трудно. Ай, успях. ти вие ли да вървя, не разбрах? Добре, да, ще стане. Давай. Чакай са. Тук съм. Чакай. Не съм сигурна как да скача като кръпками като това. Чакай са. Ами тук... да, влезто те стъпки, аз малко страни съм минал май. Майде. Чакай, не, тук някой ме заобикалял. По-скоро от тук. Аз това не го разбрах, дали трябва по тези стъпки да минем. Как? Представя, аз прегазив след. Добре. Окей. Къде? Добре. Защото тук става пак стръмно. Добре. Тук за мене ще ми е зор. Ай. Както си има... Така. Не, страшно. Тук обаче, ако отидеш тази страна, там по... не знам, аз трябва да съм там. Ох! Айде! Тук си има нещо. Остане. Че аз да съм тук по-добре, тук съм добре вече. Тук да се парзуниш. Не искам, обаче станало. Тук е по-дълбокия сняг, по-добре. Ох!
Къде? Банах ли това? Не, откъде са да е? Не. Ако се обърна, ще падна. По-добре ще чакай малко. Да, ма на мен ми е стръмно тук. Тръгвам. Защото да не сме един. Ама да, ма на мен ми е стръмно. Не съм стабилен тук. Нали беше стъпне? Ами да, ама аз трябва да съм стабилен за двама човека, не за един. Заради. Аха. Няма страшно. Къде да стъпя? Ти виждам. С петата забиваш или да знам. Петата колата. Ево, тук вече мога. Ами не знам. Усмихни. Не знам, може би е по-добре тя където има въжия да бъде. Гледай. Гледаш ли да те снимам Илянка? Усмихни се. А тъй. Всъщност е малко по-добре. Колко легато, аз за това съм. Готово. Ма аз трябва да мина от другата страна, да я знам. Какво викаш? Айде оставам, стига толкова снимаш. Сега, вижте, тук има едно такова помощ. Оф. Този участък е много. Аз дали мога да мина под въжието, бе? Естествено. Я да видим. Чакайте, чакайте. Ох! Аре! Айде от тук. Ама тук как трябва да по-бързо? Еми, може би трябва да се върнеш, да знам. Насам, да. Ела от тук е лесно. А така да се открие малко, да видим. Да видим чала. Давай. Айде. Ох. Ох. Дай. Тук пак внимание. Ой. Engineering. И... Айде, идва тук. Дай на стране. Сега там на въжето ли да дойдем? Да. Добре. Или от... Ама тя дали ще може от тук? Добре, айде, аз съм пред нея. Само камъни да няма по пътя. Не, няма. Ох, Само кристалът той спира. добре, да, така е. Борчета даже може да са.